Добре дошли в студиото на Камелия Тодорова и Рейчел Ро. Много ви уважавам, госпожо Тодорова. Ако ми позволите да започна първо с скорошния ви рожден ден на 21 януари. Как прекарахте? Съвсем семпло. Съвсем семпло. Класическо джазово. Да, класическо джазово, класическо блу. Рейчел, вие са сестра ви Мириам, с рождение 25 юли, като говорим за рождение. Това е рождената дата на баща ми, а и аз съм лъв и много ви харесвам, да, от малки. Още повече харесвам умните си колеги. Можеш ли да прочета нещо, което прочетох за вас? Една от близначките на Камелия Тодорова, Рейчел, която е зодия лъв, призна. А може би другата близначка е зодия дева, примерно, но това е моят опит да започна с шега. Рейчел, ти, когато си родена в Мюнхен, забележете, и сестрата е родена в Мюнхен, близначка. Имаш ли още културен шок? Ти си живяла там в най-важните си години, 7 години, 8 даже. Културен шок не бих казала. Имах културен шок с идването ми в България, тъй като ние отраснахме в подножието на Алпите, където е едно китно, красиво, спокойно, зелено. Тук София е доста контрастна. В музикално отношение най-вече, вероятно. Ами да, честно казвам, аз в първите си години, 8-9 годишна възраст, за мен всичко важно беше на двора с децата и с компанията, така чалга културата не стигна до мен толкова бързо. Малко по-нататък. Глазети. Любопитен факт е, че Рейчел се казва Рейчел Лилия. Лилия е името, с което вие напускате България. Да. По комунизма. Да, да. А тя знае ли разни истории за вашите документи, за едно пътуване до Бомбай или Момбай, както му казваме сега? Лилия Марани беше моето име, когато напуснах България 83-та година. Бомбай е свързан с друго нещо. Това беше 79-та година. Трябваше да замина за фестивал в Бомбай. Сега нарича се Момбай. Стана така, че в последния момент аз имам билет, всичко е готово, обаче паспорта го няма. И трябваше да намеря скоростно връзки и някакси да ми дадат разрешително да излета. Защото това не се случва всеки ден да ти се дава такъв шанс да пътуваш до Индия. И нямах друг избор. Обадих се на една моя братовчетка и я помолих, тъй като те бяха много близки с Людмила Живкова. Просто да ми даде някаква врата, някак си да стигна до нея, за да ми дадат паспорта. Да се нареди по някакъв начин. И отидах, влезнах в кабинета и разказах и, че имам билет, не мога да тръгна. Но жената се обади и тръгнах. Кои са, може би, трудностите или грешките, от които сте искали да предпазите и Рейчел, и Мириам, която също се занимава с музика? Никой няма рецепта за предпазване. Аз съм го изградила този инстинкт, който те предпазва, а в този бизнес трябва да си готов, като решиш, че искаш да бъдеш артист. Въобще. Ти трябва да си наясно, че те чака много, много труден живот. Труден, защото има първо много пречки, второ трябва да преминаваш през тях, трябва да си много търпелив, защото нищо не става с тракане на един пръст. А кои бяха вашите най-големи пречки? В началото на моята кариера аз единствено имах пречки по отношение на излизането от България и това да ми дадат паспорт и виза и така. Това бяха главните пречки. Втората пречка не бях в семейство на комунисти. И нашата фамилия се оприличаваше на дисидентска фамилия, което беше доста негативно за другите. За мен беше ужасно позитивно. Аз се радвах, че съм от такова семейство. А пък и след комунистите нямаше чак толкова лоши хора. Единственото нещо е, което
те притесняваше в комунизма, е, че знаеш, че непрекъснато те следят. А то сега е същото. Така че няма никаква разлика. Само че по време на комунизма имаше едно, така да се каже, имаше повече организация на живота. Всичко беше организирано, смисъл такъв. Имаше си импресарска дирекция, имаше концертна дирекция, имаше си Балкан Турист, имаше найт-клубове, имаше комунистически организации, които също правеха концерти и турнета. И всичко това даваше възможност за много повече изяви. Сега това нещо го няма въобще. Няма пак да чакам някой друг да го направи вместо мен. За да повярвам, да повярвам в мен. Продължаваме след рекламите с вашите предстоящи концерти. Камелия Тодорова на следващата седмица в София Лайф на 18 май в зала 1 на НДК. Речо, какво става с твоите текстове, твоите песни и да ни разкажете малко за Мириам и какво е пяла госпожа Тодорова под душа, ако си спомниш като малко. Следете на след рекламите. Здравейте отново и след рекламите. Вие сте с Култ. Много специална среща с госпожа Камелия Тодорова и дъщеря и Рейчел Роу. Обещахме да разкажем на зрителите малко за твоята сестра-близначка Мириам, за която ние знаем много малко. Сестра ми още с завършването на гимназия реши, че България не е точно нейната страна и се чувства по-добре в чужбина. Живя дълго време в Лондон, сега е в Берлин и тя също се занимава с музика, само че е така в задкулисно. Госпожа Тодорова, вие има ли текст, който Речо е написала, било то за Мария Илиева или за Сантра, или за Любовта, или за Маги Джанаварова, който вие много сте харесали? Това, което умее Речо с текстовете, е, че умее да насочи мисълта на самия изпълнител в това, което той чувства. Специално аз съм шокирана сега, защото тя ми подари една нова песен. И текстът е доста личен. Много личен. Да го кажем. Като аз не съм споделяла нищо от това, преживявах си го тайно, но тя явно е имала наблюдение и е описала моето преживяване. Твоята майка се насълзи, защо? Ами, една доста лична история за нейн доста скъп човек и така реших, че смисъл писането на песни за майка ми всъщност ми е една от най-трудните задачи, тъй като тя ми е така и най-позната, най-скъпите хора и да, писането на песен за нея може би ми е една от най-трудните задачи. В случая ще спомена само работното заглавие на песента. Казва се «Красив спомен». Така че вече фантазията ще ви позволи да си представите за какво става въпрос. През годините ти спокойно си коментирал всички изопечения на жълтата преса по адрес на майка ти, на някакви нейни вредни навици или на въпросното пристигане след Америка и коментарите за акцента. По какъв начин би сега ги коментирала? Дразните те още жълтите медии? Те си част от всеки един артист. Смисъл, нали, когато един човек е в публичното пространство, той винаги става обект на нападки и на измишльотини. Това винаги си го е имало. В Холивуд съществува от самите години. Така че то си е част от това да си публична личност. Мен лично не ме засягат. Има много неща, които дори са ми смешни. Кои, например? Имаше нещо от сорта на богатия швейцарски любовник, който е платил някакви операции или някакви такива неща. Викам, къде е го този? Готин ли е? Нали? Ако не обръщаш внимание, ако няма кой да ти каже, знаеш ли, в този жълт вестник пише ти какво си за майка ти или за тебе, нали? Окей, нали? Вас обиждали ли са ви по някакъв начин някога или достигало ли е до вас, боляло ли ви е? Единственото, което ме болеше, е, че
А връщайки се в родината си, аз се чувствах чужденец. Накараха ме да се чувствам чужденец. Това беше нещо, което най-много ме е боляло. А как, като казвате чужденец, как се прави джаз музика 2016 година в България? В ето, миналата седмица излезе класация, че трите най-работещи фолк певици са направили понад 1 милион миналата година. Поздравяваме и моята семеничка Петя Преслава. Ето, момичетата, 200 участия в годината. Как се прави джаз? Те не пеят джаз, първо. Второ, джаз никога не е била, не се е наричала поп-музика. Докато те правят поп-фолк. Задоволяват много по-първобитни инстинкти на хората, с което стават много по-популярни. Докато все пак джазовата музика е друга култура. Той е просто друга култура, която много хора не я разбират, не я знаят, не могат и да я подражават даже. Това са два полюса. Аз те казвам, че всички мои колеги пеят или свират само джаз. Дори и поп-музиката също няма... Аз не съм чула някой, който прави милион на година. Това са, според мен, измишлени. Колкото и да им плащат, те ще им се скъсат плекчетата от тези милиони. Преход към предстоящи два ваши концерта на 14 февруари в София Лайв и на 18 май. Нека да чуем отказ от предишното ви участие в София Лайв, където беше и наш екип. Започва този ден. Безкрайно ти, безкрайно мир, премина той през мен. Безкрайно влюбен мен бъди, безкрайно милвай ме с очи. Безкрайно лесно е сега нощта. Един от коментарите в YouTube под това изпълнение е единствената българска певица с невероятен неселски глас. Много ни харесва на нас с продуцента. Е, разкажете ни какво сте подготвени. Има нов репертуар. Репертуара за 18 май е съвсем различен, защото е с голям оркестър, с Софийска филхармония под диригентството на Славил Димитров и хора на Светослав Обретенов, плюс ритмичната секция на Брас Асоциация. Брас Асоциация Комбо. Комбо. И вокалистите от Нью Кемлец, както аз и ги наричам. Това са мои студенти, с които работя напоследък и в последните 4 години вече. А сега да чуем и отказ от моята любима песен. И няма да пропусне влюбен, да му прошепне нашите мечти. Майка ми я познавам като, и повечето зрители и слушатели я познават като, нали, джаз дамата на българската музика.
Но тук става въпрос за много фънк, за много настроения. Имаме малко музика от Queen. Така че... Аз няма да забравя снимката ви с Фреди Меркюри. Разбира се, как без Queen. А ти правиш нов албум. С какво се занимаваш освен работа по албум? Аз, съм в студио в момента. Работя над много нов материал. Освен това, сега ми предстоят няколко пътувания. Ще с моят приятел Страхил Велчев, или по-познат като Кинг, ще направим едни участия в Сингапур и в Бали. Това предстои сега края на месеца, а после пък началото на март ще имаме и Народна земя участие и ще представя всъщност за първи път по-голяма част от този нов материал. Това ще бъде в Банско. Рейчел, за теб в YouTube потребители пишат: красотата стои от всеки кадър. Чудесна работа. Много добро, който може го може, и Masterpiece. Най-сизиан джиниус. Има мисли, които вълнуват. Мисли, които си струва да споделя с теб, да съществя с теб, да опитам с теб. Горещо и студено, оставам в твои ръце. Бавно, бързо и нежно, усещам те. Госпожо Тодорова, как се чувствате, като чувате и гледате този отказ? Аз много се радвам. Много се радвам, че тя си прави кариерата съвсем... В смисъл, тя прави друга музика, нейна си музика. Няма никакъв отпечатък от мен. Обаче, чак никакъв не бих казвала, тъй като аз съм закърмена все пак с джаз музика и с поп музика, така че... И като казваме отпечатък, една шега, някога подправили ли сте и подписа като малки? За бележник, за нещо. Разбира се. Какви песни си пееше тя под душа, докато живеехте заедно? Хайде, не може да не се сетим. По-скоро, когато е в репетиционен период, всякакви песни от Шака Кан през Уитни Хюстън до собствен нейн материал. Имаше един случай, в който аз се събудих и си измислих песен в банята. Така. И тичах да си намеря диктофона, за да си запиша мелодията. Това на мен много често ми се случва. Да, много ви благодаря. Успех. Ще дойдем и на двата концерта. Какъв по-подходящ повод за отпразнуване на Свети Валентин, освен във вашата компания. След срещата с вас е логично да се срещам с друго емблематично софийско семейство на интелектуалци.